Добре дошли на строителната площадка на бутикова сграда Куб Кабакум. Гледате репортаж за свършеното от нашите екипи през месец юни. Миналия месец продължихме работата по боядисване на фасадата. 98% от общия обем вече е изпълнен. През юни продължихме полагането на каменната облицовка по стълбите, които водят към морето. В сградата строителите извършват вътрешни мазилки. Продължава и почистването на подовете от строителни отпадъци. Извършва се хидроизолация и облицовка на терасите. Освен това е в процес на изработка и основната фасадна решетка, която ще бъде ето тук. През миналия месец започнахме да маркираме оградните крепежни елементи за последваща поръчка на стъклените пана. През месец юни бяха положени тротоарните плочки на паркинга. Платихме асансьора и в скоро време очакваме доставката. Както виждате, строителството върви по план. Очаквайте и новите ни видеорепортажи.